Mercedes-Benz Sprinter 317 CDI 2022 година с 170 конски сили, Евро 6 и 2.0 дизелов двигател. Оборудване с автоматична скоростна кутия, хладилен агрегат и падащ борд Z-Pro. Идеална комбинация за доставки и транспорт на температурно контролирани товари. Разполага с LED фарове, климатроник, навигация, темпомат, мултифункционален волан, кожен салон, Bluetooth и мултимедиен дисплей. В товарния отсек имаш странична врата, задни двукрили врати, PVC завеси, вътрешно осветление и система за укрепване на товара. Бусът е нов внос с реален пробег около 299 500 км, 3 места и до 3.5 тона, така че се кара с Б категория. Цена 22 999 евро. Карлово 08 76 32 22 22.